Здравейте! Намираме се пред Елпида, ветеринарна клиника и магазин за домашни любимци. След малко ще ви запознаем с господин Маринов, който ще ни разкаже повече за развитието на Елпида до момента. Здравейте, казвам се Пеньо Маринов и съм управител и съсобственик на Елпида Вет ООД. Това е фирмата, която стопанисва Елпида. Може би повечето от вас са чували за нея. Фирмата е създадена през 2004 година от мен, доктор Свилен Василев и доктор Десислава Дочева, които до днес са мои спътници и партньори във всички бизнес начинания. Започнали сме като малък кабинет и с времето сме надградили услуги. По-голяма търговска част в момента Елпида представлява фирма с почти 40 служителя, която предлага широка гама от услуги, надграждаме постоянно и изключително широка гама от продукти в търговската си част. Нашата мисия е да ни е грижа. Ако човек го е грижа, винаги му личи. Макар да сме компания създадена в аналоговата ера, ние все пак следваме тренда на обществото и решихме да създадем наша поредица от полезни, забавни видеа, с които ще бъдем актуални, се надявам, и в които вие ще откриете кратки, полезни съвети. Понякога ще предизвикаме усмивка, понякога ще предизвикаме размисъл. Нашата работа не е само забавление, медицината е всичко взето заедно. Ще се радваме да бъдем полезни с нашите съвети. Напишете в коментар каква тема бихте искали да обсъдим в наше видео.